Какво дигваш? Тебе. Да. Мене? Виж го. Малкото черно. Здравей, малко черно. Како се оригра, бе? Беше, вземи го големия. Как пръщя? Ей, шалаева. А, не, себе си. Няма да е без циганина. Виж Аз как... мога и без него да те пребия, по принцип. А, ще пребиеш, майка ти ще пребиеш. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Тън. Ов, чакай, я го пусни леко, защото сме го фанали на много тъпи места. А, така. Това май... Някой активира екстракшн. Петре! Спокойно, държа го, няма да убие. Пешо, вдигни го, Пешо! Пешо, дереш джема, а така. Дереш джема. Тук вдясно и само направо. Това колкото да го дигам. Бай. Какво стана? Защо говори така? Я фанете това. Какво е това? Кое е това? Защо говори така? А, той ни филтрира гласа. А, виж патенце! Патенце, Пешо, виж патенце! Прави га! Вижте патенце! Бягайте, патенцето зло! Боре, ако видиш патката, не я барай. Кое? Ако видиш патката, не я барай. Папката или патка? Патката. Коя папка? Той е толкова пръщи, че той не мога да се разбере. Патка. Папка сла. Ако бъде с папката, не я давай. Нищо хора. Не търсим. Пешо, бебе. Бебенце. Бебенце. Какво си отвори устата и прави... Пешо, патицата е тука, Пешо, патицата е тука. Само не я барай. Виж краката му. Виж как скачи и прави... Ама то ма хареса, не съм майка, махните. Не съм ти майка, махни се, бе, махни се от мене. Изчади е гадно. Сега ако имах пистолет, ще го застрелям, ама нямам. Не искаха да вземем пистолета. Не съм маха това. О, ява. А, така. Ама то лети! Той е гавре, виж, то само скача и само реша. Какво правиш? Кво? Остави го да си живее. Какво да си живее? Аз го бих и то се върна и после скочите му. Ай, не. Виж го. Айде да палим. Айде, чао. Не! Клаустрофобия. Пишете съобщение. Крадат! Чакайте, не изпускайте това. Не изпускайте вазата. Пешо ги размяна. Не знам. О-о. Рипър идва. Избяга. Нещо ми скочи от небето!